това видео ще ви покажа топ 5 начина как да победите най-сложният бот на шаха Stockfish, който е рейтнат 3200 и първия начин е да направите победна позиция чрез задаване на позиция и да го победите. Но тъй като няма да получите 3 звезди е време за втория начин, в който трябва да сложите време 1 минута, за което ще получите 3 звезди. Както виждате, го победих и получих 3 звезди. Но ако не можете да оцелеете 1 минута без да загубите от шах и мат или по време, се появява третият начин, в който трябва да направите тези ходове и по някаква причина Stockfish ще даде кралицата си. Ако всичко върви добре и по някаква причина си загубите кралицата и играта, се появява четвъртия начин, в който можете да използвате енджин линиите. Просто отваряте втори прозорец, правите хода на енджин линиите, защото това се прави с белите фигури, а с белите фигури започвате първи и след това хода на Stockfish и го повтаряте, докато не го победите. Но от сега ще ви кажа да не правите това в реални игри с хора, защото ще бъдете баннати. Ако енджин линиите ви се струват нечестни, не се притеснявайте, има по-нечестен начин, който е да използвате вторият най-силен бот на шаха Синта, който е рейтнат 3100. Само че когато правих тази част забелязах, че имената им са други, но това според мен не пречи, защото винаги ние сме с белите фигури. И ето така можете да победите Stockfish с тези топ 5 начина. Но не използвайте четвъртия и петия начин в игри срещу хора, а само срещу ботове, защото ще ви баннат. Благодаря за гледането. Довиждане!